Здравейте в канала ми, аз съм Нубо и днес ще рисуваме код от Brawl Stars. Да започвам. Ще ни трябва първо червено 10 от хубавите маркери. Ако не сте гледали старото видео, не, чакайте, аз го правя. Ако не сте гледали старото видео, дето обяснявам, нали, правих обувка. Гледайте го и се върнете за това. Знаете какво, хора? Понеже ще ви е доста омръзнало да слушате мене, затова ще ви направя едно нещо специално. Наречено. Това да правят така. Чуйте ви. Не знам как се нарича за това. Просто слушайте маркера. Маркер Faber-Castell M. Power. Шоком съм. То пистолет се не получи. Тук. Тук. Продължавам там. Faber-Castell. Просто ще е F.
И да напомням. Стига с това, не знам как се казва, да държим цвета на маркера, че ви подпрехора, понеже има мързи го държа този микрофон. Ако ви са такова, нали? Ако ви кефат такива видеа, абонирайте за канала ми с камбанката. Напълно безплатно е. Безплатно, да, точно така, чухте ме, безплатно. Така че, какво ви пречи? Чакайте ви на место, аз какво ви показвам така. Напълно безплатно. Не се иска нищо. Само цъкате камбанката, всички и е това, буквално. Два клика, цък, цък, цък. И получавате за сега 35 клипа, но им го едва 2 месеца, така че малко, много остава. Ще видите много от мене. Така че абонирайте за канала с камбанката, напълно безплатно е. И да. Сега ще питате, чакай. Повтори ни 5000 пъти се абонираме за канала ти. Какво ще... дойдете код от тия? Знам, никой ме не пита какво ще става с тях. Но аз ще ви покажа. На 5 харесвания правим... Тук ще сложим още един код. И тук, това е оригиналния. Тук ще бъдат 2 скина. Я съм забрал това. Кой искаше? Тук беше облечен, бе. Не знам, то пистолетски патрон няма. Ако те гръмне, ще боли. Маркери, алхони, дигитонинг. Така, сега чаках бъде си ми толкова. Ми се мане от ръкъла. Пишете дали искате да ви направя такова видео, дето трябва щибелитурят на микрофона. SMR видео, SMR, чакайте, че му докато му отсъсете за името и стана време за ракия. Но все пак, ако искате SMR видео, абонирайте на канала. Така. Момент обувец. Само ще има огледалци, кой е най-красив на земята, е моя код. Има един проблем, хора, тъй като сега са ходи маркери, не знам кой ще ми е това. Как ще ми е лицето. Май ще го съм бил. Всички фенове на Brawl Stars искам да стоите по един коментар. Играй Brawl Stars. Понеже положението е ужасно. И интересно. Тъй като снимам с телефона си, да, точно вие, които гледате, чакай, че снимам с телефона си и имам как да е код, така че го правя по мои спомени. О, да.
от мама става много готино. Така, ти пистолети са явно сиви са. Само дръжките бяха бели. Добре, че маркерите се сливат идеално. А така. Сега това трудния въпрос. Как за Бога да фък Комакс? Не знам. Проблема не е какъв е, хора. Ще натиск... аз му направих очите Бен 10, бе. Сега ще му направим тялото. На видеото готино се вижда. Да, това е Magic Star. Това ще стане. Дара съм леки, че съм го шлето му. Хора, знаете, че го направя, ще го направя леко черен. Откъде за факт да намеря? Бежи му. И така почва да кефи. Мога канал си правя каквото искам. Него. На 6 лайка, хора, ще направя втора част. Значи код Юри Толкин. Нищо лично, брат. Заради веждата просто. Но така. Кефеше такова видео. На 6 лайка. Правя втора част. Който ще направя другия скин на този Digituning. Значи абонирай за канала с камънката напълно безплатно. И